Добре дошли сте. Много се радвам да ви видя. Може би тези, които сте няма да бъде лоша идея да дойдете напред. Има микрофони, но няма да може да виждате много. Джери има изразително лице, така че ще си струва да го гледате. Не ни притеснява това, че няма много хора, защото очаквахме, че август месец в София няма да бъде тъпка на залата. Направихме тази лекция, защото Джери е в България по повод на друго събитие. Всъщност се връщаме, преди 2 часа дойдохме от Банско, където бяхме 3 дена за 3 малко по-различни лекции, за цял един лагер. Но тъй като имаха свободна тая вечер, решихме да го използваме по предназначение и да говори за Луис, каквато му е всъщност основната тема на специализация. Без да губя повече време, ще поканя Джери да излезе напред. С 2 думи, за те от вас, които не сте гледали много представянето му във Фейсбук или на сайта, Джери Руут е американец, професор е в Уитън коледж, който е колеж в щата Илинойс, много известен, и преподава евангелизаторство, духовно изграждане, но всъщност много дълги години е специализирал именно в творчеството и идеите на Къса Луис. Автор е на няколко книги, докторската му дисертация е с тема Луис и издадена по-късно с книга също. Но всъщност, може би най-известният му труд и най-големият му принос на популярно ниво е редакцията на един сборник с цитати на Луис, така наречената книга The Луис, която е страшно полезна за всеки, който иска, без да е прочел абсолютно всичко, което Луис е написал, което е над 70 и няколко книги, да види някои ключови пасажи от нея. И сигурно всеки, който е фен на Къса Луис, някакъв момент си купува книгата на Джери, така че продажбите са му гарантирани. Няма я, за съжаление, на български, защото, разбира се, повечето от тези книги нямат и превод на български. Но в продължение на дълги години е чел и изследвал творчеството на Луис и го поканихме тая вечер да говори конкретно за един аспект от творчеството на Луис, измежду всичките жанрове, в които твори този автор, между целият му принос да се фокусира по-специално върху апологетичната страна или начина, по който представя християнството, и то особено чрез похвата на художествената литература. Без да заемам повече от времето, Джери, заповядай. Разбира се, ще имам време за въпроси и отговори след лекцията, така че ако по някое време, докато върви лекцията, нещо ви направи впечатление, запишете си го, за да го зададете като въпрос накрая. I'm very happy to be here this evening. Много се радвам, че мога да бъда тук тази вечер. I'm happy to be with my friend Andrew. Се радвам да бъда и с Анди. And I'm happy to be here with lifelong friends Bob and Becky Faber. И тук между нас има също хора, с които съм приятел вече цял живот, Боб и Беки Фейбър. And when I walked in, I met Molly Sealand. Пък влезнах вътре и видях Моли Силанд. I feel responsible for her being here. I married her parents, performed their ceremony many years ago. За чието съществуване до някъде се чувствам отговорен, защото отслужих брачната церемония на родителите й преди много години. I'm also very happy to talk with you about C.S. Lewis. С голямо удоволствие също ще говоря с вас за Къса Луис. Many people know him from his popular children's books, The Chronicles of Narnia. Сигурно и повечето от вас, първия ви досег с него е бил чрез някои от книгите от популярната му детска поредица Хрониките на Нарния. But there are actually 73 titles that bear his name. Но всъщност, като цяло е написал над 70, точно 73 книги, които носят името му като автор. He wrote on a wide range of subjects. Писал е по огромен набор от въпроси. And he wrote in, depending on how you count them, 12 to 18 different literary genres. И в зависимост от това как категоризирате жанровете, в които пише, е писал в между 11 и 18 различни жанра. One book he wrote called English Literature in the 16th Century Excluding Drama. Един от известните му трудове е английската литература през 16 век с изключение на драматургия. It's a 700-page book. И е книга дълга 700 страници. To write that book,
he read every book written in English in the 16th Като century. за да напише този академичен труд е прочел абсолютно всяка книга, написана на английски през 16 век. He read every book translated into English in the original language it was written. Прочита също всяка книга, която тогава през 16 век е била публикувана на английски, като я прочита в оригинал, на оригиналния език. Old French, Italian, Независимо дали става въпрос за стари френски, за латински. and then he read it in translation so he could make a comparison. И прочита превода и на английски, за да може да сравни колко точно е преведен. He opens more than wardrobe doors. И може да си представите, като започнеш да четеш неговите книги, той отваря не просто гардероби. But the topic that has been posed to me this evening is to speak about C.S. Lewis and the apologetics of story. Но тази вечер решихме да се съсредоточа върху темата за апологетиката на Къса Луис и то по-конкретно апологетиката чрез история. Usually we think of apologetics as a means of defending a particular point of view, as Socrates did in his apology before the court of Athens. Най-често под апологетика разбираме защита на някакви убеждения или вярвания, както например когато Аристотел се защитава пред съда в Атина. When we think of apologetics, we usually think of something more propositional. Когато нормално срещнем термина апологетика, си представяме аргументи. And yet, I think we can think of apologetics being done for Christianity through story as well. Но според мен е възможно да се представя християнството или да се пише апологетика на християнството посредством истории. C.S. Lewis had been an atheist. Сигурно знаете, че преди да стане християнин, Къса Луис е бил атеист. He was teaching at Oxford University. По това време вече е преподавател в Оксфордския университет. Eventually he came to Christianity, came to faith in Christianity. След известно време приема християнството, повярва в Христос. Though he had written academic books, the first popular book he wrote was a book in Christian apologetics. И макар и вече да е бил издал по това време академични трудове, първата популярна книга, която изобщо някога написва, е книга по християнска апологетика. But it wasn't propositional, it was a story. Само че не е в формата аргументи, а е под формата на истории. It was called Pilgrim's Regress, an allegorical apology for Christianity, reason and romanticism. И заглавието е завръщането на пътешественика, като прави алюзия към труда Пътешественика на Джон Бънян. А под заглавието е защита на християнството, на разума, reason, a defense of Christianity, reason and romanticism. Защита на християнството, разума и романтизма. He was still writing academic books. Разбира се, след това продължава с академичните си трудове. But his second popular book was a book in science fiction. Но следващата популярна книга, която издава, пък е научна фантастика. It was called Out of the Silent Planet. It was one of three. It was the first of three books in Именно science fiction. първата от трилогията, фантастичната трилогия на Луис, отвъд как беше заглавието на български? Безмълвната планета, отвъд безмълвната планета. In this particular book, he integrated his faith while he told the story. И макар и да е фантастична книга и да разказва история от жанра на фантастиката, всъщност той вгражда огромна част от разбирането си за християнската вяра в развитието на действие. It met with great reviews in England. Книгата е посрещната с много положителни рецензии в Англия. And he wrote to a woman who was a good friend of his an interesting observation. След което Луис, пишейки в кореспонденция със своя близка приятелка, споменава следното много интересно наблюдение. He said, I've discovered that any amount of theology can be now smuggled into people's minds under the guise of science fiction. Казва, осъзнавам, че можеш огромно количество богословие да вмъкнеш в ума на читателите си под прикритието на художествена литература. Или на фантастика в случая. The question we have to ask immediately is why would one need to smuggle theology? И разбира се, въпросът, който би изникнал в съзнанието на повечето от нас е, а що за човек би искал да вмъква теология или богословие в ума на читателите си, по каквато и да било причина?
Perhaps we could find the answer in a comment made by a Scottish novelist who influenced C.S. Lewis. И вероятно отговора се крие в един цитат от един шотландски автор, който оказал голямо влияние върху Луис. The man's name was George MacDonald. Името на писателя, разбира се, е Джордж Макдоналд. In one of his novels, he wrote, "We do not have souls." В един от романите си Макдоналд пише следното изречение: ние не разполагаме с души. He said, "We do not have souls because we are souls." Не разполагаме с души, защото сме души. We have bodies. А разполагаме с тела. If you tell a child he has a soul, he thinks like anything else he has, he might lose it. Ако кажеш на едно дете, че има душа, то автоматично възприема, че като всичко друго, което има, може в някакъв момент и да го няма, може да го изгуби. Children lose their coats, they lose their books. Защото децата постоянно губят дрехи, книги. They think that when they die, they go to the grave and their soul goes off someplace else. И често си представят, че като умрат, тялото им потъва в гроба, а душата им отива някъде другаде. MacDonald says, tell the child he is a soul, he has a body. Затова Макдоналд казва, казвайте по-скоро на децата, че са души, които имат тела. And when he or she goes off to heaven, we leave our bodies behind like clipped hair on the barber shop floor. Така че не изгубват самоличността си, когато умрат, а душите им отиват на небето, загубват просто телата си, For those които of you that изгниват. still have need to go to the barber shop. По същия начин, по който човек губи косата си, когато се подстриже, ако изобщо има коса. I don't know what makes up the soul exactly. Аз не мога да кажа какво точно е душата, I've read many books on the subject. макар и да съм чел доста трудове по I въпроса. think I could set forth some proofs for the existence of the soul. И мисля, че мога да дам някои доказателства за наличието на душа. But traditionally, we have seen that people have said of the soul, the immaterial part of what it is to be human, has reason. Но традиционно большинството от хората, които са се произнасяли по въпроса, казват, че душата или това, което е нематериално от човешката личност, има разум, The ability to think. или способност да разсъждава, It has emotion, the ability to feel. има чувства или способност да усеща, And it has volition, the ability to choose. и има воля или с други думи способност да избира. I'm an academic, I live in an academic world. Като човек в университетските среди, аз живея там. I want to tell you that it's my assumption the reason is the weakest of those three. И точно като човек от университетските среди мога да твърдя, че разума е най-слабата от тези части. If I make a bad choice, Ако избера неправилно my reason doesn't say to me, Jerry, that was stupid. в даден контекст, разума ми не се обажда винаги автоматично да ми каже, Джери направи голяма глупост. You need to confess that stupidity, Трябва да си признаеш, че си сбъркал, correct your action, да си поправиш действията and get back on track. и да се върнеш в правия път. No. Не, напротив. My reason being weak, it begins to rationalize the bad choice. Именно защото разумът ми е тъй слаб, той започва да рационализира лошият избор, който вече съм направил. To justify it. Да го оправдава. Anybody who's studied philosophy knows about this. И всеки, който учил философия, е наясно с If този. they've read Aristotle's Nicomachean Ethics, they're aware of the process called akrasia or akrasia. Ако сте чели труда на Аристотел, Никомахова етика, знаете какъв е процесът на акрезия. Aristotle, way back in ancient Greece, acknowledged this practice. Още в древна Гърция Аристотел си дава сметка за способността ни да рационализираме. We can have a tendency to rationalize to the place of moral blindness. Че имаме способност да оправдаваме постъпките си до такава степен, че в един момент да бъдем морално или нравствено заслепени. He said vice is often unconscious of itself. Аристотел казва следното: порокът много често не осъзнава себе си, няма усещане за това, че е порок. C.S. Lewis said, continued disobedience to conscience makes conscience blind. А пък Къс Луис казва, че постоянното непослушание на гласа на съвестта в крайна сметка води до това съвестта да ослепее. Similarly with emotion.
По същия начин стоят нещата и с чувствата. If somebody does something that hurts me emotionally, Ако някой ме нарани емоционално, my reason often will not kick in and say, Jerry, you need to forgive that person. много често разумът ми не се намесва в случката, за да ми каже: Джери, това е моментът да простиш. We know that deep hurts, undealt with, can lead to bitterness. И всички сме наясно, че нараняванията, ако не бъдат разрешени, се превръщат в дългосрочен проблем. A well-known American author named Anne Lamott made this observation. Една известна съвременна американска писателка Ан Ламот казва следното: Bitterness is like you drinking the rat poison and then waiting for the rat to die. Огорчението е също като да изпиеш отрова за мишки и да седнеш да чакаш мишките да умрат. My reason should kick in and say, Jerry, forgive the person so that you can untether your emotional connection. Би трябвало тогава, когато сме наранени, разумът ни да се включва и да казва: сега е момента да простиш, да се откъснеш от тази ситуация, за да можеш да не си зависим от нея. Oftentimes instead my reason is used to suppress the pain. Вместо това обаче в повечето случаи това, което се случва, е разумът ми започва да действа, за да потисне болката. It can encapsulate it like a cyst on my soul. Измисля всякакви причини, чрез които болката да се капсулира в душата. Somebody bumps up against me and I can leak a little pus on that person. И когато някой ме нарани по някакъв начин по-късно, аз мога да избухна и да изхвърля малко гной от тази гнояща рана срещу мен. И тази постоянно стояща и гнояща рана ме разяжда отвътре. Луис казва и нещо друго. Разумът често играе ролята на дракони пазачи пред сърцето ми, които блокират пътя на определени истини, така че да не достигнат до сърцето. След което задава въпроса: как може човек да премине по край или да заобиколи тези дракони пазачи? И отговора му е: понякога историите помагат именно за това. Отново нещо, с което философите са били наясно. Особено хората, чели Сюрен Киркегор, датският философ, чието книги са пълни с притчи. Които са там не само да илюстрират това, което казва, но и да отворят възможност да бъде чут. Another reason for stories is because of our materialistic age. Друга причина, поради която си струва да използваме истории, е заради материалистичната епоха, в която живеем. A materialistic age often overplays the role of science. Материалистичното време, в което живеем, често се надценява ролята на науката. Science is very good. Науката е нещо съвсем добро. It's very helpful. Изключително полезно. But sometimes its importance can be inflated beyond its truth. Но понякога значението на науката може твърде много да се надценява, отвъд това, което заслужава. I'll give you several examples of why I think this. Ще го илюстрирам с няколко примера. And then say how story might be an antidote. След което ще обясня как историята може да поправи тази ситуация. I had a student at my university many years ago. Преди много години в университета, в който преподавам, имах студент. She came and said to me, студентка. One of her childhood friends would be visiting her. И веднъж се обърна към мен и каза: една от приятелките ми от детинство ще ме посети скоро. Her friend was an atheist and a materialist. И приятелката ми е атеистка и материалистка. My student said, I'm going to bring her to class and I want to know if you would talk with her about spiritual things. Ще доведа приятелката си в час и ме интересува дали сте готов, професоре, да разговаряте с нея по духовни въпроси. She said that we have been friends since we were 5 years old. Студентката ми обясни, че са приятелки двете от 5 годишна възраст. And she said, now my friend goes to Brown University. И каза, сега тя е студентка в Браун университета. Brown University is one of the Ivy League universities in America. Който е един от най-уважаваните университети в щата. These are considered among the best of the universities in America. Най-добрите университети. If you don't believe it, ask Bob Faber. Ако не вярвате,
Питайте Боб, който е ходил в един от тези най-уважавани He went to университети. one of the Ivy League Dartmouth. universities. So this young woman comes to my class, and after the Тази lecture I студентка talk with води her. приятелката си и след часа аз започнах да разговарям с нея. And she came up with her friend, and I said, "You guys have been very fortunate. You've had this friendship since you were young. What a great thing." Започнах разговора с думите за това, че са големи късметлийки, че са приятелки от толкова дълго време, приятелството им се е запазило страхотно. I asked them to tell me about the friendship and features of it, and I thought it was very intriguing. И попитах да ми разкажат повече за това какво е хубаво в приятелството им, какви са му характеристиките им и беше наистина любопитно. And then I said to this young woman, "I've heard that you're a student at Brown University." След което се обърнах към приятелката и казах, чух, че сте студентка в университета Браун. I said, "It's a very challenging university. You must be very bright." Трябва да сте много умна, защото не е лесно да се влезне там. What are you studying? Какво специализирате? She said, "Biochemistry." Отговор беше биохимия. I said, "That's all the more impressive. It's a very challenging major." Още по-впечатляващо казах аз, защото не е лесна дисциплина. But eventually I said, "We talked about some spiritual things in this class. Tell me about your life in that direction." След което казах, тъй като в часа обсъждахме духовни въпроси, въпроси свързани с духовността, кажете ми нещо за собствения си опит от тази област. She said, "Well, as a biochemist, I have some very strong thoughts about it." И отговорът й беше, ами аз съм биохимик, така че имам доста твърди убеждения по въпрос. I thought the claim that she was a biochemist was a little premature. She was only in her second year of university. Стори ми се честно казано, че да твърди, че е биохимик на ниво втори курс е малко бързо, рано да се каже. But nevertheless, she said to me, "I live by the principle that if I cannot perceive it empirically, I just don't believe it." Но тя продължи и каза, аз живея водена от принципа, че не мога ли да докосна нещо, да го усетя, въобще не съществува, не ме интересува. I said, "That's the principle you live by." Това ли е принципа, по който живееш? She Каза. said, "Yes." Да, отговори тя. I said, "Would you please set that principle forth for me empirically?" Много интересно. Би ли ми показала емпирично този принцип пред себе си? I hope you can see the problem. Предполагам, че всички долавяте проблема. The principle is propositional, not empirically perceived. Принципът е аргумент. Принципът не може да бъде доказан емпирично. In that moment, she saw quickly her contradiction. She was bright. И тъй като беше наистина умна, много бързо разбра, че наистина има противоречие. And she also was shocked. И също беше изумена. She said, "Nobody's ever pointed out to me the contradiction before." Никой никога не ми е показвал до сега, че има противоречие в това твърдение, ми каза She тя. said, "Everybody at Brown University believes this." Всички, които са в университета Браун, изповядват същото убеждение. I said, "No, that's not true. Не е вярно, казах аз. Christians find themselves everywhere. Християни има навсякъде. There's probably Christians. Сигурно има християни в твоя университет, които не следват същия принцип. And I said too, I've also talked with materialists who would never set forth that proposition. Освен това и казах, познавам материалисти, които никога не биха защитавали такъв принцип. And then I said to her, "Listen, there's a famous Oxford University physicist named John Polkinghorne. Чуй обаче и казах тогава, има един известен оксфордски физик на име Джон Полкинхорн, He has a doctorate in physics and a doctorate in theology. който има докторат по физика и докторат по богословие. He's the president of one of the Cambridge University colleges, and he's also the pastor of a church." Едновременно е президент на един от колежите на Оксфорд и пастир на църква в Оксфорд. And Polkinghorne asks this question. И Полкинхорн в един от трудовете си задава следния въпрос. Why is the kettle boiling? Защо ври гърнето или чайник? The scientist will tell you heat from the burner is agitating the molecules. Ученият би отговорил, топлината от котлона нагрява молекулите на водата And it causes the kettle to boil at 212 degrees Fahrenheit at sea и level. водата заврява при определен градус температура над морското равнище. He said we could test it over and over and over again and see the same result. Можем да проведем експерименти и всеки път ще се установява едно и също. It's very measurable, he says, and scientists Много лесно е да се измери, operate in the area of quantification. а пък учените боравят именно в областта на измерването. Това, което може да се измери. But he said an equally reliable
answer could be Но this. продължава Пол Кинхорн, също толкова достоен източник на информация. The kettle is boiling because I wanted a cup of tea, and would you like one too? Би казал, чайникът ври, защото искам да пия чай, искаш ли и ти една чаша? By mere scientific measure, the scientists could not give you that answer, but it's still significant. Само посредством научните методи ученият не може да даде вторият отговор, но той е също толкова верен, колкото и първия. And then I spoke to this woman further. И продължих разговора си с приятелката. I said, don't get me wrong, I love the sciences. Казах и, моля те, не ме разбирай погрешно. Не атакувам науката. I love the great truths that they have helped Напротив, us смятам, understand. че научните открития са нещо прекрасно и ни дават да разберем света по-добре. I live in Chicago, where it's very, very cold in the winter. Живея в Чикаго, където зимно време става студено. I'm grateful for the science of hydraulics and how engineers have applied it, so I don't have to go outside in the winter when I want to use the toilet. И затова съм благодарен за науката на хидравликата, която е помогнала да бъдат изобретени туалетни вътре в сградите, за да не се налага да излизам навън в студа. But in a university, we don't just have sciences. Но в университета не се учи само наука. We are trying to understand the full orb of what it means to be human. В университета се изучава всичко, което може да ни помогне да разберем многообразието на това какво означава да живееш като човек. Sometimes we're curious about demographics, what the people around us are thinking. Изучаваме демография, за да разберем как да разбираме масите. The social sciences do statistical research and they provide all Социалните kinds of науки wonderful провеждат information. статистически проучвания, които ни дават много ценна информация. We have dialogue with sciences, we have dialogue with social sciences. И използваме знанията от всяка една от тези области, за да живеем. We also have a division of humanities. Освен това имаме различните подразделения на хуманитарните науки. And those who study history and literature provide wonderful information for us. Историците, литераторите, всички ни помагат с ценна информация и знания. We can discover in the literature questions of a particular time and age. Изучавайки литературата в определена област, може да разберем с какви въпроси са се борили хората тогава. But if we read the literature of the past and see the history of the past, we can find those questions that are perennially interesting. А изучавайки историята, виждаме кои са въпросите, които постоянно във всяка една епоха занимават човечеството. We also have the social sciences. Както казах, Excuse me, the fine arts. има също и различните видове изкуство. These creative arts that produce for us poetry, music, literature, painting, Поезия, музика, рисуване, актьорско майсторство, sculpture. скулптура. And we find in this exercise this high feature of what it means to be human, that we are capable of doing Всичко creative това work. ни показва различни аспекти от това колко е сложно и богато да бъдеш човек. J.R.R. Tolkien made this observation. Толкин е направил следното определение. He believed, Наблюдение. the author of The Hobbit and The Lord of the Rings, Всички знаете кой е Толкин. he said he believed the reason why human beings have the capacity to engage in creative work is because they were made in the image of the Creator. Според Толкин, единствената причина, поради която човеците притежаваме способността да творим, е понеже сме сътворени по образа и подобието на Твореца си. The university is trying to understand what it means to be human, and we like all of the voices speaking. И в университета се опитваме да разберем всичките аспекти на това, което сме като хора. И всички тези гласове, които се чуват този дебат, са важни. But somehow in a materialistic age, the science has become the high priest. Но по някаква причина в епохата, в която живеем, науката е взела ролята на първосвещеника. And sometimes maybe theology needs to be smuggled in so that new И things затова can be понякога се understood. налага богословието да бъде вмъкнато под прикритие, We have за да to get участва past в the дебата. watchful dragons. За да премине или заобиколи пазачите дракони. Story becomes important. И именно в тази си роля историята става важна. Mortimer Adler, the great philosopher at University of Chicago, Един уважаван американски философ от 20 век, Мортимер Адлер, the editor-in-chief of the Encyclopedia Britannica, който е редактирал огромната поредица, всъщност е редактира енциклопедия Британика, the editor of the great books of the но и Western голямата world, поредица великите трудове на западната цивилизация. the author of some 60 books, И собственоръчно е написал около 60 книги. made an interesting observation. Той прави интересно наблюдение. In the last 4 generations,
I have observed a big change. В рамките на последните 4 поколения, казва той, We've moved from physicists saying that which is measurable is what is important for the study of physics. наблюдавам нещо интересно от физиците, които казват, това, което виждаме, това, което може да измерим, е важно. To now saying that which is measurable is all that's important. Сега сме стигнали до там да чуваме, това, което може да се измери, е всичко, което е важно. Adler also asserted science is great, but when science ascends to the silencing of the other voices, we have a problem. Адлер също казва, науката е нещо чудесно, но когато науката стигне до там, че да кара да замлъкнат всички останали гласове, има проблем. And Lewis says we must get past the watchful dragons. И в този контекст Луис казва, трябва по някакъв начин да заобиколим драконите пазачи. And do not think that I am trying to say that therefore story should take the place of science and be the high priest in our culture. И ви моля да не ме разбирате погрешно. Не твърдя, че заради всичко това историите трябва да вземат мястото на науката като висш тълковател на съществуванието. Въобще не вярвам в такова. Story has a place. Историите просто заемат мястото си. Its voice should not be silenced. Имат своята роля и гласът им не трябва да бъде заглъхван. Nor can it do everything. Но пък и не са в състояние да свършат всичко. If I'm in a spaceship and I'm going to go to the moon, ако летя в космически кораб и трябва да стигна до Луната, I hope the physicists charting my trajectory to the moon aren't sitting around quoting ще ми Goldilocks се and да the вярвам, Three че Bears. физиците, които са свършили работата по проектирането на космическия кораб, не са седяли там, разменяйки си поеми от любими поети. So story has a place. Така че историите имат своето място Let's consider it in its place. и нека да видим какво е то. And I will try to do this by looking at C.S. Lewis and J.R.R. Tolkien's sense of the value of story. И ще се опитам да го направя в контекста на идеите на Луис и на Толкин за мястото на It's a историята. very thin piece of a great pie. Разбира се, заради краткото време, всичко, което може да направим тук е само да открехнем вратата към една вселена. J.R.R. Tolkien wrote an essay called On Fairy Stories. Едно от известните есета на Толкин е със заглавие за приказките. C.S. Lewis said he thought it was the greatest thing written on fairy stories. Според Луис е най-великолепният труд, писан изобщо по темата приказки. Perhaps I should say parenthetically, C.S. Lewis and J.R.R. Tolkien were best friends. Предполагам, че повечето от вас знаете, но все пак да вметна, Луис и Толкин са били изключително близки приятели. As they would write their stories, they would read them to each other and critique one another. Когато са пишели своите трудове, взаимно са си ги четяли един на друг и са си давали критика, мнение. In this essay, Tolkien says fairy stories are as old as language itself. В своето есе Толкин казва, приказките датират от тогава, от когато съществува език изобщо. He said as soon as we began to notice something, we wanted to describe it. В момента, в който сме започнали да забелязваме нещо около себе си, казва Толкин, се е появило и желанието да го опишем. He said we didn't just see grass, but we saw that it was green. Човекът не просто е видял трева, а е видял, че е зелена. We didn't just see the sky, but we saw that it was blue. Не просто е забелязал небето, а го е забелязал като синьо. He says no enchanter has a greater power than the use of the adjective. И Толкин продължава, няма такъв гадател, който да има по-голяма сила от онзи, който си служи с прилагател. And once we see the sky as blue, we can take blue from the sky and make the blue moon. И тогава, когато видиш, че небето е синьо, можеш да вземеш небесно-синьото и да го сложиш върху луната и да направиш синя луна. We can take green from grass and make a person's face turn green. Може да вземеш зеленото от тревата и да кажеш, че лицето на някого е позеленяло. We can take gold from the sun and make lamb's wool gold. Може да вземеш злато от слънцето и да кажеш, че вълната на овцете искри като злато. And an enchanter's power is born. И така се ражда силата на магьосите. Some people think that Tolkien wrote the Lord of the Rings and that the ring was the atom bomb.
Според някои пръстенът в Властелинът на пръстените символизира атомната бомба. And that Tolkien was writing a warning of these kinds of things. И твърдят всъщност, че Властелинът на пръстените е едно гигантско предупреждение за това да не се случват такива трагедии. But it's not true. Разбира се, това няма нищо общо с истина. Tolkien was fighting in World War I. Толкин е участвал в Първата световна война. He was mustard gassed. He got mustard gas in his lungs. И е бил поразен от газ, He had to go to the hospital. заради което се налага да бъде He was in хоспитализиран. the hospital for a month or two. Прекарва там месец-два. What do you do in the hospital in World War I? По време на Първата световна война, ако се озовеш в болницата, с какво се занимаваш? They didn't play video games. Не са имали видеоигри. They didn't see DVDs. Не са можели да гледат телевизия или да гледат филми. Lewis said Tolkien was a man inside of language. Луис казва за Толкин, че е бил човек вътре в езика. He would learn a language a year just to learn it. Научавал езици, изучавал езици само и само за да ги знае. He signed a contract to translate the book of Job for the Jerusalem Bible before he ever learned Hebrew. Преди изобщо да е учил еврейски, подписва договор, за да преведе книгата Йов от староеврейски на съвременен английски. He went out and learned Hebrew so he could translate it. И се захваща да учи еврейски, за да свърши превода. My professor of Hebrew in graduate school told me he thought it was the best translation of Job. Професорът ми по еврейски в университета твърдеше, че превода на Толкин е най-хубавия превод на книгата Йов на английски, който изобщо до сега е правен. Така че може да си представите човек, който има такива умения и разполага с твърде много свободно време в болницата, създава цял набор езици. След което си задава въпроса, а що за хора биха говорили тези езици? И целият мит и епос за средната земя, развита във Властелина на пръстените и другото му творчество, е в резултат именно на този въпрос. Развиване на идеята, що за хора биха говорили на езици като тези. Самият Толкин твърди, че създаването на история е висшето изкуство, което обуславя нашата човещина, това, което означава да бъдеш човек. Казва, когато създаваме истории, ние ставаме подтворци. Творци, които творят според образа и наподобието на своя създател. Опитваме се по този начин да се разтегнем, казва Толкин, за да претворим своя свят в рамките на история. He said there's also a feature in story that's very important to notice. Освен това, казва той, има една характеристика на историите, която е много важно да забележим. He called this the great mythical significance of prohibition. Нарича я митическото значение на забраната. He gets this idea from another author named G.K. Chesterton. Заема тази идея от английския журналист Честъртън, who says all positive joy exists on condition. Който казва, всяка радост под слънцето съществува под условие. And you look at the stories. Помислете си за приказките. Cinderella can go to the ball in a fancy dress. Пепеляшка получава възможност да отиде на бала, облечена в прекрасна рокля. Но магията действа по такъв начин, че ще действа само ако тя се върне преди камбаната на часовника да удари 12 часа. В гръцките митове Пандора получава в дар прекрасна кутия, но тя е прекрасен дар само до тогава, докато не я отвори. Също в гръцките митове Психея получава възможност да се омъжи за бога на любовта Ерос, само че обаче не трябва да поглежда лицето му. Lewis and Tolkien and Chesterton all observe all fairy stories are taught. И Луис, и Толкин, и Честъртън забелязват това. Във всички приказки има условие. Забраната е това, което прави възможно да се наслаждаваш
на удоволствието. They thought morality should be taught to this fairy tale too. И според тримата нравствеността трябва да се преподава именно по този образец, както и приказките. Perhaps it sounds familiar. Може да ви звучи познато. A man and a woman can be in a garden and enjoy the garden provided they don't eat one Чували ли fruit. сте следният елемент? Мъж и жена могат да се наслаждават на цяла една градина, само при условие, че не ядат плодовете на едно дърво. Tolkien and Chesterton both say this is a very important theme taught in the fairy stories. И Толкин и Честъртън твърдят, че това е особено важна тема, която срещаме в приказките по принцип. Positive joy exists on condition. Положителната радост съществува винаги под условие. When we see the fence, sometimes we're offended by what we can't get to beyond the fence. Често, когато видим ограда, се чувстваме лично засегнати от това, че ни се възпира пътя да видим какво има отвъд оградата. Generally, the fence is prohibiting from us those things that might harm us. Най-често обаче фактът е, че оградата ни предпазва от нещо, което стои отвъд нея, което би ни наранило. Rather than be upset, we should turn our back to the fence and see the playground. И вместо да се засягаме от наличието на ограда, по-логично е да обърнем гръб към нея и да се втренчим в това, което е в рамките на обсега ни, на което може да се наслаждаваме. Tolkien says the fairy stories help us to see this great truth. И според Толкин именно приказките ни помагат да видим тази истина. But then Tolkien goes on to say there are four particular elements to fairy story that would be a little bit different than just a novel, narrative poem, lyric poetry. Има 4 конкретни характеристики, обаче казва Толкин в приказките, които ги отличават от останалите жанрове, от романи, поезия и т.н. He calls these fantasy, recovery, escape and consolation. Нарича ги последния начин. Фантазия, възстановяване, измъкване, what was the last point? And consolation. И разрешение или утеха. He says that fantasy is to awaken desire in the reader. Фантазията има за цел да събуди желанието от читателя. This is very significant. И това е важно. When Tolkien writes the story of the Hobbit, Когато Толкин започва да пише Хобитът, he subtitled it There and Back Again. под заглавието, разбира се, до там и обратно. He wanted to give it the title There and Back Again, but the publisher made him title it The Hobbit. Истината е, че това е трябвало да бъде оригиналното заглавие, само че издателството го насилва да сложи заглавие Хобит. He insisted that this title, the subtitle, Но самият Толкин настоява тогава истинското заглавие да остане поне като подзаглавие. The story begins, there once was a hobbit who lived in a hole. И историята, разбира се, започва с имаше едно време един хобит, който живеел в дупка в земята. He says not a hole with oozy bits of worms coming out of the soil. Не от тези дупки, където има черви, измъкващи се от кореняците на земята, But a hobbit hole, and this meant comfort. а дупка на хобит. И това предполага удобство. Tolkien describes the Shire where Bilbo Baggins lives. След което Толкин с много думи обяснява как изглежда графството, където живее Билбо Бегинс. It is homey. Там е уютно. Even as we read about it, gain a longing like we would like to see it. И още докато четеш, се събужда в тебе желание да можеш да си там, да го видиш с очите си. Even in New Zealand, where they film the movies, all kinds of people are now making pilgrimage to go see the Затова има village толкова there. много хора, които пътуват до Нова Зеландия, за да видят декора на филмите на And Питер Джексън. somehow in the reader there's an awakening of a desire to И по go този there. начин е събуден някакси копнежа в читателя. Hobbits don't like to travel. Хобитите обаче не обичат да пътуват. They're perfectly suited for it, but they don't like to do it. Спокойно могат да пътуват, но не обичат да го правят. They don't need shoes, they have leathery bottom feet. Знаете, че не се нуждаят от обувки, защото имат нозе с дебела кожа They have great endurance and a perfect constitution. и for козина, travel. много са издръжливи, така че спокойно могат да издържат на дълги разстояния. One day Bilbo Baggins is visited by a grand wizard named Gandalf. Но не обичат да пътуват. И така един ден хобитът Билбо Бегинс е навестен от великият магьосник Гандалф. Gandalf tells Bilbo, I have selected you to be the 14th member of a party. И Гандалф се обръща към Билбо и му казва: избрал съм те да бъдеш 14-ият
14-тия член на една група. There are 13 dwarves whose ancient Пътешественици. home has been captured by a dragon named Smaug. Другите 13 са древни джуджета, чийто дом е заграбен от злият дракон Смог. They're on a pilgrimage to reclaim their И са ancestral се home. запътили да отвоюват древният си дом. But you can't do a pilgrimage with 13, it's an unlucky number. Ама не може да тръгнеш на път 13 на брой, защото това е носи лош късмет. You will be the 14th member. И затова има нужда от 14 и ти, Билбо, ще си 14. Bilbo protests, Билбо, разбира се, протестира, but he ends up getting sucked into this adventure. но в крайна сметка не успява да се измъкне и е въвлечен в приключението. And interestingly enough, the first night he has to sleep on the hard ground rather than his feathery bed back at И the е hovel. забележително, че първата нощ още от пътешествието му се налага да спи на твърдата земя, вместо обратно в удобното си легалце. He longs desperately to be back home. И отчаяно копнее да си бъде обратно вкъщи. The first day his provisions go stale. He longs for the fresh food back home. При първият случай, когато вижда, че провизиите му вече започват да се развалят, се заражда копнежа да се прибере от дома, където го чака богатата трапеза. The first time they run into danger where they could be eaten by trolls, he longs for the safety back home. При първата среща с опасност, където тролове се опитват да ги унищожат, той започва да копнее да се прибере в сигурния си дом. 18 times in that book he wants to go. 18 пъти в историята на книгата Хобит, Билбо иска да се върне в къщи, в различни случаи. And what happens is finally when the adventures are over, he's able to go home. Но чак накрая, след като всичките приключения са завършени, той най-накрая може да се прибере. As soon as he comes over the hill and he sees his village down below, И веднага, щом преваля хълма и вижда селцето си долу в низината, a poem pops right out of his mouth. от устата му излиза поема. That all roads go wandering afar, but they take us to the place where we want to go home. Поема за това, че всички пътища, където и да ни водят, в крайна сметка ни връщат обратно от дома. And then when Bilbo gets to his home, Tolkien works magic on his readers. И когато Билбо най-после прекрачва прага на дома си, Толкин омагьосва читателите. For all of Bilbo's relatives have declared him dead and they're dividing up his stuff. Защото се оказва, че в така желаният от Билбо дом, всичките роднини на Билбо вече са нахлули и са си поделили And the имота му. home he was looking for is no longer the home. И този дом, за който е копнял толкова дълго, вече не е дом. And he sets us longing in that reading of that book. И докато читателят чете за всичко това, Толкин събужда копнеж For where we might find our true home. за истинския дом на всеки един от How нас. many of you when you were children, if you heard a story at night before you went to bed, and it was a good story, you said to your parents afterwards, "Oh, read it again." Случвало ли ви се като деца, ако някой край вас родител или роднина ви е четял история, която особено ви грабва, като свърши историята да кажете, моля те, прочети я пак. What was that about? За какво е ставало въпрос в тази история, ако ви се е случвало? C.S. Lewis said what happens is we long for the story, the world of that story. Според Луис, това, което се случва в този момент е детето копнее за света на тази история. He wonders if maybe it triggers in us a longing for the only other real world. И we Луис can се have, чуди which дали is това heaven. не е събуждане на копнежа у нас към единствения истински дом, който очаква всеки. I'll give you an illustration. Ще го илюстрирам. My oldest son, Jeremy, when he was a boy, would often perform in plays. Най-големият ни син Джереми, когато беше малък, често участваше в представления. The college where I teach would often have plays and they would need a child to be a part. Колежът, който преподавам, често има по време на учебната година представление и много често има нужда от деца, които да участват. He would audition and he was in many Пиесата. plays. И той често се явяваше на конкурси за подобни пиеси, понякога участваше. Once he played in the stage adaptation of Charles Dickens' story
Great Expectation. Веднъж участва в драматизация на романа на Чарлз Дикенс "Големите очаквания". He played young Pip, the main character, for the first third of the play. И игра главният герой Пип за първата трета от историята. He loved living the life of a university student when he was only 10 years old. И това го накара да заобича живота на университетския студент, докато беше още съвсем мъничък, далече от студентските години. He was always hanging out with his college friends. Защото постоянно беше в компанията на други студенти, които участваха в пиесата. И ако не можехме да го открием вкъщи през онези години, често отивахме да проверим в общежитието и го заварвахме там с приятелите си студенти. С слушалките на техните локмени, слушащ музиката, която батковците слушат. 3 месеца репетиции с всяка една от тези пиеси, 2 седмици представления. И след поредния такъв случай, след като завърши представлението, отидох да го взема. Тогава установи, че след като е свършило представлението, студентите, които са участвали в него, не си тръгват от сцената до момента, в който не са разрушили всички декори. И със собствените си очи стана свидетел на това как света, който е заобичал покрай пиесата, изчезва. И се е чувствал по подобие на Билбо, който се връща от дома си и заварва, че графството не е това, което се е надявал да бъде. Беше толкова наскърбен, че ми каза: "Тата, искам да седна." Наблюдавайки как любимият му свят през последните месеци изчезва. След 10 минути чакане и гледане му казах: "Хайде, Джереми, трябва да си ходим вкъщи." И го видях как това дете жизнерадостно допреди малко се запъти към колата с походка на старец. Като стигнахме до колата, ми каза: "Тате, просто не исках да свършва." I said, Jeremy, it's the nature of every play, it has to come to an end. Да, Джереми, обаче всяка една пиеса свършва. It's the nature of every holiday that it must come to an end. Всеки празник свършва. It's the nature of every year in school it must come to an end. Естеството на всяка учебна година е тя да стигне до своя край. It's even the nature of your own childhood, it will one day come to an end. По същия начин, по който и детството ти един ден ще стигне до своя край. Maybe you're longing for the one thing that never has to end. Може би това, което усещаш в момента, е купнеш по единственото нещо, което няма да свърши. He said, "You mean heaven, Dad?" За небето ли говориш, тате? And I said, "Yes, heaven." Да, за небето. What Tolkien and Lewis are trying to do with their fairy stories are awaken desire in the hearts of people and set them questing for some true object. Това, което Толкин и Луис се опитват да постигнат чрез историите, които разказват, е да събудят от читателите си копнеж към нещо по-дълбоко, към смисъл, към отговори на дълбоките въпроси. И двамата вярват, че в материалистичната епоха, в която живеем всички ни, сме сякаш като омагьосани, като под заклинание. И чрез историите си се опитват да заобиколят пазачите, които ни пазят под влияние на заклинание. Вторият елемент на всяка история е възстановяване. Първият беше фантазия и целта на фантазията е да събуди копнеж. А вторият елемент е възстановяване. И той е с цел да предизвика изумление от света, в който живеем. Both Lewis and Tolkien felt that familiarity can sometimes breed contempt. И Луис и Толкин са убедени, че твърде добрето познаване на нещо много често води до презрение, до незачитане, недооценяване. I am ordained. Аз съм ръкоположен като духовно лице, като пастир. I have had the privilege of performing 900 or more weddings. И съм имал привилегията да бракосъчетая над 900 двойки. I have never performed a wedding without seeing the man and woman deeply in love with each other. И не си спомням да съм бракосъчетал двойка, която да не изглеждат в онзи миг
дълбоко влюбени един в друг. Oh, they were captured by one another. Не могат да откъснат поглед един от друг. But how many times have you been to a restaurant and seen an elderly couple sitting at a table? Но колко често ви се е случвало да отидете в ресторант и да видите възрастна двойка, седящи на масата в ресторанта, Each seems to be looking in different directions, not even paying attention. и по всичко изглежда, че и двамата гледат в различни посоки и всичко друго, което ги интересува, е някъде там отстрани, но не и друг човек е срещу тях. What has happened? И се чудиш какво се е случило междувременно. And basically, Lewis and Tolkien say that sometimes familiarity causes people to lose the wonder once again. По същество и Луис и Толкин казват, много често това, че нещо го виждаш непрекъснато, те кара да почнеш да не го оценяваш. And the fairy story can help us recover. И именно историята е онова, което може да ти помогне да си възстановиш, Tolkien says to regain a clear view, да си върнеш ясният поглед, to see things for their mystery and wonder. да започнеш да виждаш нещата и хората около себе си с цялата мистерия и таинственост, която реално притежават. G.K. Chesterton made this observation. Мисълта е на английския журналист Честъртън, The world will never starve for want of wonders. че светът никога няма да се изчерпа от към неща, които да пораждат изумление. It will only starve for the lack of a sense of wonder. Единственото, което ще се изчерпа, е усещането за изумление. Никога няма да има липса на неща, на които да се изумяваш, но ще изчезне чувството за There's a изумление. good example of this in one of the beginnings of one of the George MacDonald stories. В началото на една от историите, фентази историите на Джордж Макдоналд, има добър пример за това. The narrator begins to tell the story. Разказвачът започва да разказва историята He is interrupted by another voice. и е прекъснат от друг глас. And there's a conversation between the two. И започва разговор между двата гласа. I will try to give it to you as he wrote it. Ще се опитам да ви го предам така, както е записан. Narrator. Разказвачът първо. There once was a little princess who... Имаше някога една малка принцеса, която... Interrupting voice. Гласът, който прекъсва сега. But Mr. Narrator, why do you always write about princesses? Господин разказвач, защо винаги пишете за малки принцеси? Narrator. Разказвачът. Because every little girl is a princess. Ами защото всяко малко момиче е принцеса. Interrupting voice. Прекъсващият глас. Oh, you'll make them vain if you tell them that. Ако им говорите така, ще ги направите суетни. Narrator. Разказвачът. Not if they understand what I mean. Не и ако разберат какво наистина имам предвид. Interrupting voice. Прекъсващият глас. Well, what do you mean then by a princess? Какво тогава имате предвид под принцеса? Narrator. Разказвачът. What do you mean by a princess? Какво имаш ти предвид под принцеса? Interrupting voice. Прекъсващият глас. Well, I mean the daughter of a king. Ами, имам предвид дъщерята на крал. Narrator. Разказвачът. Very well then. Every little girl is a princess. Много добре тогава. Всяко малко момиче значи е принцеса. And there would be no need to tell her anything about it. И няма нужда нищо повече да й се казва, Except that she's always in danger of forgetting her rank and behaving as if she had grown out of the mud. освен че винаги е застрашена от опасността да забрави коя е и да се помисли за обикновена. If God is king, every girl is a princess and every boy is a prince. Ако Бог е крал, всяко момиче е принцеса и всяко момче е принц. And we can treat one another terribly. А в същото време сме способни да се отнасяме едни към други ужасно. And we live in a culture where our hardening hearts need recovery. И живеем в култура, в която закоравяващите ни сърца имат нужда от възстановяване. We could develop this in hundreds of other ways, but we don't have Разбира се, time много for it повече now. може да кажем по въпроса, но няма време. The last area is the area of escape. Последният аспект на историите е аспекта на избягване, измъкване. This is a little more difficult. И този е малко по-труден. Because the area of escape carries with it the idea that we need to
break free of the cold vulgarity of our daily life. Защото този аспект е свързан с идеята, че трябва да напуснем, да изоставим студената вулгарност, обикновеност на ежедневието. Some people have suggested that literature for children is escapist and causes them to flee the problems of real life. Според някои историите, разказите за деца, детските книжки са точно ескейпистки. Имат за цел да накарат децата да не мислят за този свят, а да ги отвличат от реалния свят. Lewis says certainly there are stories like that, but he doesn't think it's a fairy story. И Луис е съгласен, че има подобни истории, но приказките не са такива. He says the stories that are more likely to train in a child a desire to escape the struggles of their daily life is not the fairy story. Той казва, историите, които е по-вероятно да вродят от децата желание да се махнат от този реален свят и от реалните отговорности, които имат в него, не са приказките. Instead, it's a more realistic story. Вместо това са по-реалистичните истории. The story that's centered in school. Историите, например, детските книжки, свързани с живота в училище. The story where the boy or the girl might become the hero of their friend. Историята може наистина да станат герои в очите на приятелите си. Might ride the horse that none of the cowboys could ride. В който никой друг каубой не е обязвал. Might solve the story. He says, Когато четат приказките, децата не мислят, their desire is awakened. виждайки, забелязвайки неща в другите хора. Tolkien says we Толкин казва, myths that cause them to believe falsehoods about. но определено искаме децата да избягат от митовете, които ги държат в плен на различни заблуди за света. And in a materialistic world, often there is a falsehood that has to be escaped. Защото в материалния, материалистичен свят, в който живеем, често има заблуди около нас, от които си струва да избягаш. There's a wonderful story of this in C.S. Lewis's Voyage of the Dawn Treader. В Пътуването на разсъмване, една от книжките от хрониките на Нарния, има чудесен пример за това. It's in the Narnian books. And the story begins, there once was a boy named Eustace Clarence Scrubb, and he almost deserved it. Тази книга започва със следните думи. Имаше някога едно момче на име Юстас Кларенс Скръб, и той общо взето заслужаваше името си. In the English language, this would be a terrible name to give to a child. На английски името звучи отвратително, особено за едно дете. This is written by C.S. Clive И не трябва да Staples забравяме, че историята, книжката е написана от човек с име Клайв Стейплс Луис. He knew that was a terrible name for a parent to give. Не много по-добро име от това на Юстас Скръбс. When he was about 3 years old, he pointed to himself and he said, "I'm Jack." И затова на 3 годишна възраст самият Луис в компанията на семейството си посочил с пръст към себе си и казал с нетърпящ възражение и глас: "Аз съм Джак." And he went by Jack the rest of his life. И до края на живота си настоява познатите и приятелите му да го наричат Джак. But when we encounter Eustace Clarence Scrubb in this book, we find out that he is the archetypal brat. В тази история обаче героят Юстас е типичното училищно дразнителче. Дете, което получава удовлетворение от това да дразни и да предизвиква околните. He's very spoiled. Разглезено. He's very self-centered. Изключително себично. He's full of troublesome behaviors. И сякаш постоянно мисли за това как да прави живота на другите горчив. And in the magic of these books, he gets sucked into Narnia through a picture. И в магията на тази история той е вмъкнат в магическата страна на Нарния. Посредством една картина. He ends up in Narnia with his two cousins, Lucy and Edmund. Озовава се в магическата страна на Нарния заедно с двамата си братовчеди, Люси и Едмънд. They find themselves on board a boat. И се озовават на борда на един кораб. Edmund and Lucy's friend, King Caspian, is on a voyage. Приятелят на Едмънд и Люси, принцът от тази страна, принц Каспиан, се отправил на пътешествие. He is on a quest to find the 7 lost lords of Narnia who never returned. Издирва 7-те изгубени лорда на Нарния, които са отишли в търсене на нещо и не са се завърнали. And Eustace is trouble from the get-go. И от самото начало на пътешествието Юстас предизвиква проблем след проблем. He demands to be allowed to go to the British consul. Настоява да го отведат при британския консул. He wants to talk to the ambassador. Иска да говори лично с посланика. He's saying he's been kidnapped. Твърди, че са го отвлекли.
He is trouble. If there is ration on the food, he takes Нищо не more го than he should. удовлетворява. Налага се да разделят провизиите на дажби, защото не им стигат. Той си взима колкото иска, взима и от другите. If there's ration on the water, he drinks more than he should. Има дажби на водата, той пие повече и изпива дажбите и на другите. Constantly he's a troublemaker. Постоянен дразнител. A huge storm comes up. Връхлетява ги силна буря The mast of the ship is destroyed. и мачтата на корабът е счупена. All the food is gone. Изчезва при бурята храната им. The water in the cistern is drank. Водата също изтича. The ship goes ashore on И an в крайна island. сметка корабът се и разбива в скалите. Натъква се на подводен риф на някакъв непознат остров. Everybody must get busy to fix the ship, revictual it, Съответно put water всички in the са hole. прекалено заети, за да поправят кораба, за да намерят провизии, да се избавят. Eustace will have none of it. Юстас обаче не желае да участва, He goes wandering off by himself. а тръгва да скита сам из острова. He comes to a dragon treasure. И се натъква на пещерата на един дракон, The dragon has died. който обаче е умрял. All of it is his. Което означава, че цялото съкровище, знаете, драконите пазят съкровища в леговищата си, вече е на Юстас. He slips a gold bracelet onto his arm. И докато гледа съкровищата си, слага на ръката една златна гривна. He goes over and looks in a pond. Отива до една локвичка морска вода To his complete horror, he sees a dragon и over за him. свое изумление и ужас вижда от локвата да го гледа лицето на дракон. He moves his left arm. Премества ръка, за да се скрие, He hopes to escape. надявайки се да избяга от дракона, But in the exact same moment, the dragon но в moves същия his момент left в arm. отражението вижда, че и драконът отмества лявия си край. He moves his right arm. Премества дясната си ръка. The dragon does the same. Драконът прави същото движение. All of a sudden, Eustace realizes И изведнъж Юстас се осъзнава, he has been че turned всъщност той into се a е dragon. превърнал в дракон. The heart of the dragon has now manifested itself in the exterior. Момчето с сърце на дракон най-после заприличва на това, което е сърцето. All of a sudden, he sees himself as he really is. И изведнъж за първи път в живота си се вижда какво представлява всъщност. His heart is broken. И сърцето му е разбито в този миг. He needs to escape. Желае избавление. But what will he do? Но какво може да направи? He goes back to the dawn treader. Връща се при кораба разсъмване. Everybody is afraid when they see him come. Първия миг всички са стреснати, защото виждат към тях да идва дракон. But they look closer, and big dragon as he is Но weeping. постепенно, когато се окопитват, някой забелязва, че този дракон ридае. Awkwardly, he tries to scratch out in the sand that he is Eustace. И с непоклатни движения драконът изписва на пясъка: аз съм Юстас, превърнат съм в дракон. The children all rush up and love on him. Братовчетчетата му го обграждат и го обгръщат с ръце. They have loved on him the way they've loved on him since he's been with them, but he never Показват му noticed it същата before. любов, която винаги са чувствали към него, само че очите му до този момент са били затворени за нея. When he realized his own horror, by contrast, he saw how kind everybody В was. момента, в който осъзнава ужаса на това, кой е той самия, проумява и колко любезни са били другите към него. They accept him and love him. Приемат го, въпреки че е дракон, и му показват But обич. now in his dragon state, he's able to help them. Сега обаче под формата на дракон той е в състояние да им помогне. They need a new mast. Имат нужда от нова мачта, He knocks down a tree. той събаря с лапата си едно He дърво, takes his claws and knocks all the с branches. ногти отраства клоните и кората на дървото, With his hot breath, he tempers the с wood. горещия си дъх калява дървото He plants that tree as a new mast on the и ship. поставя останките от дървото като нова мачта. He flies over the island and he gathers С goats крилата and си mountain лети goats около and острова и food. събира агнета, кози, каквото намери, храна за провизии. He flies over the island and he shows them where sea Летейки water им is. показва къде има поточета с чиста вода. And now the ship is ready to sail И away. най-накрая корабът и екипажът са готови за отплаване. But that night, as the people in the dawn treader go to sleep, they wonder, what will we do with Eustace? Но когато всички си лягат тази нощ, въпросът в съзнанието им е: добре, ние ще тръгнем утре, но какво ще стане с Юстас? And it is that night he goes back to his dragon lair. И именно през време на тази нощ той се връща в драконското си леговище
And as he later told the story, it was that evening И когато по-късно разказва историята на приятелите си, a lion showed up. казва, там ме срещна един лъв. Eustace said I was bigger than the lion, but this lion I was Юстас се afraid разказва, of. аз всъщност бях много по-голям от лъва, обаче в момента, в който го видях, изгубих ума и дума от ужас. The main character in all the Narnian books is the lion, И who's the разбира Christ се, figure, Aslan. знаете, че основният герой на хрониките на Нарния е лъвът, който е всъщност образа на Христос. And Aslan speaks to Eustace and says, "You must undress И yourself." този лъв Аслан се обръща към Юстас и му казва, трябва да съблечеш драконската си And кожа. Eustace said it dawned on him, yes, dragons are like scaly И things, в този snakes and миг lizards. Юстас се сеща, ами да, разбира се, драконите са с люспи, също като змиите, змиите сменят кожата си, сигурно и аз мога да сменя своите. Maybe he could shed his skin and become boy again. Ще си сваля кожата и ще се превърна в момче отново. And with tremendous effort, he sheds his С skin. огромни усилия, дращайки с ногти, той сваля кожата си. But he looks in the water and still Поглежда се he's dragon. обаче във водното огледало и вижда, че все още си е дракон. A second time he tries to shed his skin. Опитва отново, сваля втори пласт кожа. He looks in the water and still he is dragon. Поглежда се в огледалото, все още дракон. A third time frustrated he tries again and still. Трети път he is вече dragon. бесен сваля кожата си, поглежда се, дракон отново. He cannot fix what is broken in himself. И осъзнава, че той не може да поправи това, което не е наред в него. And the lion says, "I must undress you." И тогава Аслан, лъвът, се обръща към него и казва, ще ми позволиш ли? Аз трябва да те съдя. And taking that lion claw, he goes through that С dragon лъвската flesh си лапа забива ногти в кожата на дракона. all the way to the dragon На heart такава дълбочина, че достига сърцето му. and makes him boy again. И сваляйки кожата го превръща отново в момче. There's the concept of escape, as Lewis and Tolkien write about. Това е концепцията за измъкване, за която и Толкин и Луис пишат. We see even our own shortcomings as they truly are. Говорят за това как ние, всеки един от нас сам вижда слабостите, които имаме. Такива каквито са, в някакъв миг от живота We си. begin to gain a sense of hope И едва тогава можем да започнем да имаме и надежда, that maybe one day things can be properly set. че може би някой ден все пак нещата ще си дойдат по местата. And this leads to the fourth area of fairy story. Което ни отвежда до последния, четвърти елемент на историите. He calls it the consolation. А именно елементът за утехата. Tolkien uses a special word for it. Толкин има специален термин за това. He calls it the eucatastrophe. Нарича го ю-катастрофа. It's a catastrophe that comes about to the good end. Катастрофа, която води до добър край. It's a message of hope. Послание на надежда. He basically says it is the unique feature of fairy stories that end with a happy ending. По същество казва уникалната характеристика на приказките, на историите, че те винаги имат добър край. Tolkien calls it euangelion, И именно този край Толкин нарича евангелион, the good news. или гръцката дума за добра вест. Tolkien says a tale that in any measure succeeds in this point has not wholly failed. И Толкин казва, която и да било приказка, ако успее да даде такова усещане за добра вест, не е провал. He says generally it comes with a sudden turn. Обикновено, казва той, този добър обрат се случва внезапно. Good comes. Идва доброто. Things are set right. Нещата си идват по местата. Tolkien and Lewis both believed this was true to the way the world is that we live in. И Толкин и Луис са убедени, че това всъщност хармонизира с реалното състояние на нашия свят. And in this regard they considered the fairy story a kind of apologetic. И в това отношение, в този смисъл, смятат, че историите са добра апологетика. It brings us a good news that echoes the gospel itself. Защото ни дават добра вест, която носи отгласите на самото благовестие. That broken as we may be, there is forgiveness. Че колкото и развалени да сме сами по себе си, има прошка. That as unloved as we may sometimes feel, we Че can колкото и still be loved. необичани да се чувстваме понякога, всъщност сме обичани. And the Narnian books end with this. Краят на хрониките на Нарния е следният. Aslan the lion turned to them and said, Лъвът Аслан се обръща към децата и казва: "You do not yet look so happy as I mean you to be.
все още не изглеждате толкова щастливи, колкото ми се струва, че трябва да бъдете. Lucy said, "Oh, Aslan, we're so afraid of being sent away. Луси казва: Аслан, това е защото ни е страх, че ще ни отпратиш. You have sent us to our own world so often before." Толкова често до сега си ни изпращал обратно в нашия свят. But this is the end of the last story. Но това, разбира се, което четем в момента, е последната история. They're in Narnia. И все още се намират в Нарния. It is after a train accident. Всъщност в реалния техния свят се е случила катастрофа с влака. Aslan said, "Have no fear, dear heart." И Аслан се обръща към тях и казва: не се плаши, дете. Have you not yet guessed? Не си ли се досетила още? Their hearts leapt and a wild hope rose within them. Сърцата им, казва Луис, подскочиха с радостна надежда. There was a real railway accident, said Aslan. Да, казва Аслан, наистина се случи катастрофа с влака ви. Your father and mother and all of you are, as you used to call it in the Shadowlands, Майка ви и баща ви и вие самите сте вече в земята на сенките, както я наричахте долу на земята. you're dead. Мъртви сте. The term is over. Срокът свърши. But the holidays have begun. Започва ваканцията. The dream is ended and this is the real morning. Сънят свърши. Настъпи истинската сутрин. And as Aslan spoke, he no longer looked to them like a lion. И докато говори Аслан на децата, казва Луис, той вече започна да изглежда не като лъв, But the things that began to happen after that were so great and so beautiful. но нещата, които започнаха да се случват след това, бяха толкова превъзходни и толкова чудесни, That I could not write them all down. че не мога да ги запиша. And for us, this is the end of all the stories. И за нас това е краят на всичките истории. And we can most truly say that they all lived happily ever after. И можем в истинския смисъл да кажем, че от този момент нататък живяха щастливи. But for them, it was Завинаги. only the beginning of the real story. Само че за тях това беше само началото All на their life in истинската this история. world and all their adventures in Narnia had only been the cover and title Целият им page. живот в истинския свят и всичките им приключения в Нарния бяха само корицата и заглавието на книга. Now at last they were beginning chapter 1 of the great Сега story, най-накрая започваха първата глава от великата история, which no one on earth has read, която никой на тази земя не е чел which goes on forever, и която продължава за винаги. in which every chapter is better than the one before. И където всяка глава, всяка следваща глава е по-добра от предходната. There's one book where Lucy's told she won't come back to Narnia until В she една от dies. книгите от Нарния на Луси е казано, че тя никога повече няма да се върне в Нарния. She weeps and says, "Oh Aslan, it's not И Narnia. тя ридае и казва: Аслан, не Нарния е въпроса. It's you. How shall we go on if За we теб shan't от meet нея. you Как да again?" продължим да водим живота си без да те виждаме повече? He said to her, "Oh Lucy, I live in your world too. И лъвът се обръща към нея и казва: Люси, но аз живея и в твоя свят. You have been brought here for a time. Ти беше доведена в Нарния за ограничен период от време, That knowing me here now for a little bit, you might know me better за да in your можеш, world." познавайки ме тук малко, да ме познаваш по-добре там. That's the great eucatastrophe. Това е великият развързък на историята. That is the great apologetic of story. Това е голямата апологетика на историите. More could be said, but we're out of time, and I think that clock is not right. Разбира се, може да кажем много повече, но нямаме време. Предполагам, че часовника е сбъркан, между другото. Is it broken? Probably. Must be. I don't know. Okay, we're done. Do you have questions? Имате ли въпроси? Yes. Thank you for coming here in Bulgaria. It was a great pleasure to hear your lecture. And do you hear me well? I can hear a little bit, but tell me your name, sir. I am Svetlana Alexandrov. Светло каза: добре дошъл, Джери, много се радвам, че си с нас. Много ми беше приятно. И Джери го пита как се казва. Frederick? Светослав Александров. Okay. You mentioned nothing about Susan, and that's good because I will. Mention nothing about... You mentioned nothing about Susan. Светло, задай си въпроса на български и аз ще му го преведа, за да може да чува по-добре. You said nothing about Susan, and I actually like that because I would like to say something about her. Хубаво е, че прочетохте тази история така по много увлекателен начин. It's nice that you read in a very good way the story. Защото някакси ние в съвременния свят сме загубили
Because for some reason in our contemporary world we've lost the sense of what we're looking forward to. Защото когато говорим за рая, например, Because for example, when we talk about paradise, Исус ще бъде там, we imagine it like a place where Jesus will be. ще пеем някакви We'll be singing hymns, чудна, more of the old type hymns that make you go to sleep. и трудно е да си представим този динамичен And it's hard for us to imagine this dynamic завършек, който е представен в Нарния. end that actually the end of the Chronicles of Narnia present. So my question is, Все пак, че има дори един герой като Сюзан, why is there a character like Susan друг начин на живот. who chooses eventually to live a different kind of life? Parties, schoolmates, and so on. So she doesn't choose to go to. It's funny, I just read a book on her last week. Миналата седмица прочетох една книга върху Сюзан. And the people were saying there are many people in the Narnian books who make bad choices. И авторите на книгата казаха, всъщност в хрониките на Нарния има много герои, които правят лоши избори. But in very few cases are those choices permanent in the Narnian Но в books. много малко от тези случаи изборите им са постоянни, т.е. завинаги. So the question isn't why are there people like Susan, why are there people like you and me? Така че въпросът не е всъщност защо има хора като Сюзан, а защо има хора като теб и мен. For we have also made bad choices. in our Защото и ние с теб двамата със сигурност сме взимали лоши решения в lives. A живота little си. girl had written to Lewis and asked what happens to Susan. Едно малко момиченце е написало писмо на къса Луис и го попитало какво става по-нататък с Сюзан. He wrote back to her and he said we should hold hope for her. И отговорът на самият Луис е, не трябва да губим надежда. Just like we would hold hope for anybody. По същия за самата Сюзан, за това, че тя в някакъв момент е избрала Because the story, добрият избор. the story По for същия начин, по който не трябва да губим надежда за който и да било друг. The story for Susan was not over yet. Защото ние не сме прочели краят на историята за Сюзан. And this is wonderful good news for any of us. И това, разбира се, е добра вест за всеки от нас. But as Lewis shows there's consequences for choices, that's also important for us to remember. Но пък също толкова важно е и това, което също Луис показва, че от всеки избор, от всяко решение проистичат последствия. If what I said earlier was true, Ако е вярно всичко, което казах в лекцията си, if bad choices can lead to moral blindness, ако лошите избори могат да доведат до нравствено заслепение, then all of our choices matter. тогава от това следва, че всичките ни решения, всичките ни избори имат значение. But nevertheless, we can get past watchful dragons, Но въпреки това, може да заобиколим пазачите дракони and there's the possibility we can change. и винаги остава възможността в крайна сметка да се променим. The theme getting past watchful dragons is also a biblical theme. Тази тема, разбира се, за заобикалянето на пазачите е библейска тема. In ancient Israel, King David has sinned egregiously. Сигурно сте чували историята за цар Давид, който се грешава по голям начин. He's committed adultery with his friend's wife. Прелюбодейства с жената на един от близките си сътрудници. And then he had his friend murdered to cover it up. След което, за да прикрие греха си, There's a prophet, изработва план, чрез който приятелят му да бъде убит. there's a prophet named Nathan who's assigned to go tell David of his failure. И Бог казва на един пророк Натан, който да отиде да се срещне с Давид и да му каже, че е постъпил неправилно. David's already killed once to cover his sin. Само че Давид току-що е убил един човек, за да прикрие греха си. I think the prophet would be nervous. И може да си представите защо пророкът не гори от желание да се изправи лице в лице с Давид и да му каже се греши. Is David who's made a bad choice like Susan? Извършил ли е Давид лош избор по подобие на Сюзан? Nathan tells David a story. Разбира се. Но това, което Натан прави е, разказва на Давид история, It awakens in him a sense of his own failure. която събужда от Давид чувството за това, което е направил, за провала му, And David repents. което довежда до покаянието на Давид. Perhaps David's repentance could be like Susan's repentance also. И вероятно покаянието на Давид може да е това, което е преживяла и Сюзан на по-късен етап. For each of us who still has breath in our lungs,
The last word has За not всеки been един written от нас, който все още диша на тая земя, надежда има. yet. Our story goes on. Историята ни още не е завършила. You, sir, were wise to bring up Susan. Добър въпрос беше. But I have to say, it wasn't just Susan I didn't mention. Ма истината е, че не е единствената в историите за Нарния. There were at least 100 other characters. in Сигурно Narnia има books поне I didn't още mention. стотина герои на хрониките, които не се озовават до края на книгата заедно с Слон. Is that okay? Задоволителен ли е отговор? Други въпроси? Becky. Some of the other people who are not mentioned have always intrigued me. Някои от тези други, които не са споменати, винаги са ме интригували. For example, the good cavalryman who walks through the door in the last battle. Can you comment on that? Например, този добър войник от вражеската армия, който в крайна сметка в последната битка, последната книга на Нарния, влиза през портата на рая. There's a character of the Narnian books named Ameth. Да, наистина, този герой се казва Амет. Не знам как е He преведен has на български. worshipped the false god. Но той е част от един друг народ в Нарния, които се покланят на неистински бог, на един идол. Kind of a Satan figure in the books. Зад идола обаче стои зла сила и общо взето отговаря на образа на Сатана. And yet Namath ends up in Narnian heaven. Но макар и Амет да е от този народ и да се покланя верно на този идол, в крайна сметка, в края на историята, се озовава в рая на Нарния. And what is Lewis doing there? И много хора са си задавали въпроса, какво намеква Луис с това? Significantly, Lewis writes about Ameth in 2 of his other books. Интересно е, че в 2 от другите си книги Луис пише за този герой. There's a footnote in the abolition of man. В книгата Разпадането на човека, Луис е поставил бележка под линия, в която засяга Амет. In that book, he defines Ameth for us. И там ни дава определение за героя. We discover that it is the Hebrew word for truth. Обяснява, че всъщност Амет е еврейската дума за истина. In another book called Reflections on the Psalms, А в Lewis друга also от книгите talks about си, Ameth. която заглавена Размисли по псалмите, Луис отново говори за Амет. He talks about the place where truth enters into the Psalms. Защото говори там за момента, в който истината навлиза в псалмите. Significantly, he writes Reflections on the Psalms about the exact same time he's writing the last И е battle. интересно, че пише тази книга Размишления по псалмите по същото време, когато написва последната битка. Книгата от хрониките на Нарния, в която присъства героя Амет. What he writes about Ameth in that book helps clarify what he means by Ameth in the last battle. И това, което пише в книгата Размисли по псалмите, ни обяснява, изяснява какво всъщност представлява героят Амет в последната битка на Нарния. Lewis has an understanding in the scriptures that it says there will be those gathered before God from every tribe, tongue, people and nation. Книгата си за псалмите Луис казва, в крайна сметка Божието присъствие ще има представители на всеки народ, всеки език, всяко племе. Lewis doesn't believe any religion will get you into heaven. He's a Christian. И тъй като е християнин, не вярва, че абсолютно всяка религия ще доведе човек до рая. But any religion might get you to Christianity. Но казва, че всяка една религия може да те доведе до християнството. In Reflections on the Psalms, in the context of Ameth, he talks about Pharaoh Akhenaten. И в книгата си Размисли по псалмите пише за един от фараоните. Pharaoh Akhenaten was the father of Tutankhamun. А именно фараонът, който е баща на Тутанкамон. He said that Pharaoh Akhenaten, living in ancient Egypt, was a monotheist. И казва, много е любопитно, че от историята знаем, че бащата на Тутанкамон е бил монотеист. Покланял се на един бог. A monotheist in a polytheistic world. Само, че Египет по това време е била политеистична религия. This is before the time of Christ. Разбира се, много векове преди християнството и Христос. So Lewis said, why was he a monotheist? И Луис повдига въпроса, как така е станало, че бащата на един фараон в една политеистична религия се оказва вярващ в един единствен Бог? Was he just an oddball going against the grain of his own day? Някакво изключение ли е? Човек, който просто иска да бъде различен, напук на всички останали? Or was he a person
who had responded to the light he had gotten. Или е бил човек, който е откликнал на живота, който му е подарен. And gotten the clarity that moved him from polytheism to monotheism. И получил достатъчно яснота, че да премине от политеизъм към монотеизъм. Did he worship truly and worship towards the true God? Дали не се е покланял истински на единствения истинен Бог? He died before the time of Christ. Не знаем. Загинал е, умрял е много години преди Христос. What happens to somebody like that? Какво става с такива хора? And maybe in Amet, in the last battle, Lewis plays imaginatively with what might happen. И ми се струва, че това, което Луис прави в последната битка на Нарния, е използва въображението си, за да предположи какво може би станало с такъв човек. Lewis is not a universalist. He does not believe everybody Никакъв случай eventually ends up in heaven. Луис не е универсалист, т.е. не вярва, че всички човеци рано или късно ще стигнат на небето. He depicts this at Narnian heaven. Много ясно го показва, като обрисува небето в света на Нарния. Aslan, the lion, stands at the doors. Old Narnia's lights are going out. Там е описал как Аслан лъвът стои на портите на Нарнийския рай и вижда как светът Нарния бавно загива. The people are streaming to the door where Aslan И населението на Нарния като поток приижда към портата на рая. It is as if he is welcoming all in. И там Аслан е представен почти като обгръща с ръцете си всички. Приветства ги. All who will come to him. Но приветства всички, които искат да дойдат при него. But some see him and refuse. Луис обаче описва как някои виждат Аслан и отиват в другата посока. They turn away into outer darkness. И отиват в тъмнината и мрак. But Amos comes and sees him. Амет обаче като герой идва пред Аслан And he's in awe. и изпада в изумление, възхищение. And he enters. И избира Аслан. And Aslan later says to Amos, you worship the wrong God. След което Аслан е описан да се обръща към Амет и да му казва: ти до сега се покланяше на неправилният Бог, на неистинния Бог. But you worship those features in him. Но се покланяше на тези характеристики на този фалшив Бог, That were more reflective of me than the false които God. приличаха повече на мен, отколкото на него. You were worshiping as truly as you knew. Ти се покланяше според истината, която имаше. And when you had the moment where you could put it right, И в момента, в който получи светлина, you accepted truly. избра истината и светлина. And Lewis wonders if maybe that didn't happen with Akhenaten as well. И Луис се чуди дали това не е било съдбата и на бащата на Тутанкамон. I was in Senegal a few years back in Africa. Преди няколко години бях в Сенегал, Африка. I met a man who was a pastor of a Protestant И се church запознах с пастир на една от протестантските църкви in там, Senegal. в Сенегал. I said, tell me your story. И го попитах: разкажи ми твоята история. He had been the imam of the mosque there. Оказа се, че в миналото той е бил имамът на местната джамия. He told me in a dream, Jesus came to him. И ми каза: сънувах сън и на сън Исус ми се яви. He responded, И аз откликнах на думите му. and now he's pastoring a church. Станах християнин и сега съм пастир на църква. I've talked to 4 Muslims that that's happened to. Срещал съм поне 4 мюсюлмани, които са ми разказвали сходна история. With Amos, Lewis leaves the door open to mystery Чрез образа на Амет, and wonder. Луис ни оставя вратата отворена за неразбираеми неща. За това да се чудим дали това не се е случвало. And he does this without compromising the centrality of И Christ. го прави без да подкопава централното място, което Христос заема в плана за If you спасение. have a copy of Reflections on the Psalms, you might want to read that section on Amos. You might find it. Ако разполагаш с книгата Размисли за псалмите, намери тази част, където говори за Амет. Is that okay? Отговорих ли на въпрос? Други въпроси? Да, за да чуват всички. Моят въпрос е свързан защо виждането на Сия служи за реалистичните истории и приказните истории. Защо реалистичните истории биха създали някаква празнота в децата, които ги четат, вместо да им дадат, например, повече мотивация, по какъв начин те могат да постигнат нещо в реалния свят по един реален начин, като виждат примерите реалистични истории, вместо да живеят или да се опитат да се подпълнят. Защо ги вижда по-скоро негативно? Да. Why does Lewis have a negative view about realistic children's stories?
What doesn't he think, for example, that they might motivate children to want to succeed in the real life? He's not saying they can't. Не, че казва, че не могат да направят това, което казваш. Не, че реалистичните детски книжки не могат да мотивират някое дете. The article he writes about this is called "On 3 Ways of Writing for Children." Тези му размисли са част от една статия, която е озаглавена 3 начина за писане за деца. Lewis is trying to handle the objection that fairy stories are escapist. Това, което се опитва да каже в това есе, е да отговори на нападките, че приказките са ескейпистка литература. Просто средство да се измъкнеш от реалния свят. He's not saying the realistic И да не се сблъскаш с реалността. He's not saying the realistic stories can't be any benefit to children. Но не казва, че реалистичните детски истории не може да са по никакъв начин полезни за децата. He's simply trying to say that he believes they would be most likely. Просто казва, че е много по-вероятно те да доведат до ескейпизъм и до разочарование, отколкото приказки. Защото с тях е по-лесно детето да се отъждестви, а дори реалистичните детски книжки имат фантастичен елемент. Защото те карат детето да се чувства героят на историята. И го фокусират само върху себе си. С което събуждат очаквания, които е много трудно да бъдат задоволени в реалния свят. И детето в крайна сметка може да прочете тази история и да се разочарова, защото не вижда това в своя свят. От друга страна, приказката кара детето да копнее. Да копнее за истинския свят, за който всъщност жадува да бъде. Идеята за фантазията, която разгледахме. Има още една книга, в която Луис още по-подробно разглежда това. И това е една от последните му книги, написана към края на живота му. И е литературно-критична творба, казва се "Експеримент по критика". И представлява почти коронната му творба в областта на литературната критика, защото след цял живот изучаване на литература написва това. И там има цял раздел, който говори точно за ескейпизма и за литературата. Ако искаш, намери тази книга, там по-ясно ще бъде обяснено какво точно мисли по отношение на различните видове истории. Други въпроси? Много ви благодаря за привилегията да бъдете тук.